Здравейте, аз съм Краси и това е моя канал. Най-вероятно сте разбрали от заглавието на това видео, че днес ще правим ревю на три книги в едно. Първо, това ревю ще е общо, защото аз не мога да си спомня точно кое нещо в коя книга се случва. Повечето неща май си ги спомням, но да, има много неща, които са ми мешавица вече. Второ, просто така реших да го направя. И трето, да, време е да си говорим за Хари Потър 5, 6 и 7. Ето ги! И това са всъщност книгите, които нямат илюстровани издания все още. Говорим за Хари Потър и Орденът на Феникса, Хари Потър и Нечистокръвния принц. И естествено, Хари Потър и Даровете на смъртта, книга 7, която е финалът. Изключително много харесвам тия корици. Ако не сте на това мнение, добре, на мен тия корици ми харесват повече. Въпреки, че нещо, което Рая отбеляза в едно видео, не си спомням в кое, че наистина Хари Потър, който е на тези корици, изобщо не се променя. Визуално. Той си е един и същ, а има много години разлика. Запазили сме факта, че на задната корица има картинка, която също е много готина. Сириус. Снейп. И така, ще се опитам хронологично да поговоря, но не знам дали ще се получи. Започваме с Хари Потър и Орденът на Феникса. Книгата, до която нашите разговори са свършили до момента. Какво се случи до сега? Имам видеа за това. Гледайте ги и ще разберете. След тримагичния турнир, Хари изпада в депресия. Хари започва да ме дразни безумно много, защото Bitch, you're a drama queen. Защото не бъди такава драма куин. Да, окей, много хора умряха. Аз затова харесвам Роулинг. Не ги жали. Тък му го харесаш и той земята умре. Ще се молим тая книга да не падне. Но да. Най-якото нещо, което се случва в книга номер 3, че се появява Долорес Амбридж. Аз много харесвам Амбридж. Което е много странно, защото повечето хора я мразат, но на мен ми харесва. Харесва ми образа колко ужасно е направен. В смисъл, много, много странно звучи, но обичам да я мраза тази жена. Тази жена е направена за да се мрази. Ако някой я обича наистина, имаш проблеми, приятелю. Толкова ужасно направена, че просто... Yes! Според мен е много добър изборът за актриса във филмите, въпреки че аз не мога просто да се спра и да кажа, че има толкова много неща, които са изпуснати във филмите и на мен не ми харесват. Между другото, с Виктор направихме епизод на подкаста, който е посветен на Хари Потър и мисля, че това ни е най-силният епизод, най-добрия, въпреки че е пълен хаос, както и това видео ще бъде. Но да, това може да го гледате и него, линк ще има отдолу. Запознаваме се с Ордена на Феникса, както е видно от заглавието. Едни хора, които са отдадени на каузата да спасим света и да го отървем от този, който не бива да се назовава. Да видим дали аз имам записки всъщност. One eternity later. Явно съм си написал само разликите, гледайки филма, което... Започваме с някаква логическа последователност в филма и в книгата. Книгата е мега по-добра от филма, изобщо не искам да го коментираме това, но много постно и леко различно е началото на филма от началото на книгата. На книгата е много по-мрачно. Мисля, че това е момента, в който Хари седи там на една детска площадка и Дъдли и неговите приятели са такива... Как е думата, не мога да се сета. Гадняри, такива дето тормозат, насилници. И се опитват да тормозат малки деца и Хари прави едно изречение, как видиш и той, защото е естествено в депресия и може да си го позволи. Вие са тормозите малките деца, защото те не могат да ви отвърнат, бла-бла-бла-бла-бла-бла. И по едно време става студено. В филма е направено все едно Дороти и Тото отиват в Канзас. Разбираш ли, то е едно празно пространство, на което има една люлка, мега шантаво, но е яко жега, всичко е жълто и изведнъж всичко става супер мрачно и очакваш да... Тото, ние не сме в Канзас вече. Много такъв вайб ми донесе тази сцена. Естествено,
има момент, в който се появяват дементорите и Хари спасява Дъдли. Обаче той го спасява посредством призоваването на Патронус. Както знаем, това не е добре, защото Хари е непълнолетен и няма право да използва магия. От тук Хари отива на съд и съм си записал, че пристигането на Муди и целия орден е много по-различно. Сега точно не мога да си спомня каква точно е разликата, но определено се сещам, че филмът е много по-постен. Много е странно това, че филм, който се предполага да има огромен бюджет и не знам, може би... Не знам, не мога да ви го пиша. Между другото, минали са 2 месеца, откакто аз четох книгите и затова е то хаос, който се случва. Имам бележки, по които ще се водиме, колко ще е логично, не се знае, но да, има разлики. Няма да ги споменавам, защото ще се объркам още повече. Отивайки в Хогвартс след процеса, в който не се знае какво ще случи с Хари, но в крайна сметка се случва така, че Хари си отива в Хогвартс, Хари вижда за първи път в живота си тестрол. Дайте да ви го покажем от по-близо. Тестрол. Тестролите могат да бъдат видяни само от хора, които са се срещали със смъртта. Всяка година едни каляски с тестроли взимат децата от гарата. Защо аджаба Хари чак на 5-та си година ги вижда? Запотени очила, друг диоптер, не знам. Странно е, това е един от моментите, в които си даваш сметка, че има дупки в сюжета. Но нещо много важно е, че Невил Лонгботъм, който на мен ми се превръща в много любим персонаж, който е яко ощетен от тия екранизации, също може да виждате стролите. Историята с Чо съм си написал, че е много по-скучна. Мисля, че това е момента, в който Хари и Чо са гаджета. Имаше момент с совата, в който, тук естествено пак е хаос, Хари и Хедуик са скарани, защото Хари иска да прати писмо на неговия кръстник, на Блек. Сириус Блек. Аз одеве какво казах за Снейп? Сивирис. Надявам се. Ако има грешка, ще го поправим. И той избира новата сова на Рон, за да прати писмото на кръстника си, защото го е страх, че ако прати Хедуик, ще бъде разпознат. Хедуик е много разпознаваема полярна сова. И той праща Пиги, Хедуик му се сърди, Чо Чан нещо се появяваше там в гълъбарника, соварника или както му викаха. Имаше някаква драма, в книгата е написано малко по-добре. Този момент на мене ми беше скучен, не си го спомням много добре, спомням си някакви така моментчета, но да. Най-големия пропуск в тая книга е липсата на всякакви домашни духчета. В екранизацията говорим. Аз май в книгата казах, няма значение. В екранизацията няма домашни духчета. А, както знаем, Хърмайони Грейнджър, тя прави бунт, който домашните духчета не са много съгласни да изпълнят, но да, тя се е заела да им помага. Наказанието, което Хари отнася заради това, че си позволява да говори както си иска на Амбридж, също е много по-различно в филма. Много готино е направено. Този момент е един от любимите моменти, свързани с нашата убавица Долорес. Нещо, което много липсва и мен много ме ядоса, е момента с посещението на Мънго, там болницата Свети Мънго. Във филма няма такова нещо, а моментът е много готин, защото се разказват неща, свързани с живота на Невил. Както споменах, Невил на мен ми е много любим персонаж. Те са решили да го няма. Бабата на Невил е персонаж, който изобщо не фигурира във филмите, а според мен е много готино бабе и исках да си я представя с тая шапка с умрела птица. Е така. И честно казано е някаква супер екстравагантна бабичка. Но няма го това. Написал съм си, че Кричър има много по-голяма роля в цялостната история в книгата, отколкото във филма. Явно специални ефекти, урязали сме бюджета. Има драма между Чо и Хърмайони в филма, която мисля, че в книгата липсва.
историята на Хагрид липсва, историята на Невил липсва. Във филма Чо предава Хари и там формацията, която правят на Дъмбълдор. Ама какво точно беше на Дъмбълдор? Не съм си написал. А в книгата го предава Мариета, която е някакъв персонаж, който в филма са решили, че няма да използват. Общо наказание им се прави във филма. Такова нещо няма. Кентаврите са по-различни. Това, че кентавър става учител, изобщо не се споменава. Гроб е по-различна историята там. Спомена на Снейп, изпита за Сова, битката в министерството. Тия неща са все различни. Верита Серума на Съсъмбрич е различен. Семейството на Невил е живо. Абе, толкова много са окипазили книгата, че тоя филм на мене не ми хареса. Признанието на Дъмбълдор е различно. Интервюто на Хари липсва. Цялата поява на тая Рита Скитър, ако не се бъркам, журналистката, е нещо, което липсва. Битката в министерството, която споменах, във филма е направена интересна, но в книгата е още по-яка. Много хора тук, 100% ще ме джъджнат, но аз не съм от хората, които харесват Сириус Блек. Не ми беше важен, не беше моят човек и честно казвам, не ми липсва като умря. И да, аз съм повече Тим Белатрикс, отколкото Сириус, колкото е изгадно да звучи, но вие ако сте гледали подкаста с Виктор, знаете, че аз обожавам злодеите, с изключение на Волдемор, в тая серия, в тази поредица, в света на Хари Потър. И да, мисля това на 2/3 да беше какво имаме да казваме за книга номер 5. А именно Ордена на Феникса. Това е най-дебелата книга от поредицата, мисля, че. Естествено, мога да кажа, че супер много харесвам как Силвия Петкова я озвучава в Storytel. Тия видеа не са спонсорирани, може би трябва да спра да споменам Storytel. Така, продължаваме с следващата книга. Книгата е Хари Потър и нечистокръвния принц. Книга, която също има много разминавания между филм и поредица. Аз, между другото, не казах, че Емилия Масларова е преводач на поредицата и мисля, че само това знаеме. А и редактор е Радка Бояджиева. Кориците са на Джони Дъдли. А тук е друга редакторката. Марияна Екимова Мелнишка, а коректор е Таня Симеонова. И за да не забравиме, ще кажем и на книга номер 7. Редактор е Радка Бояджиева, а коректор е Таня Симеонова. Книга номер 6. Имаме ли записки за книга номер 6? Имаме. Аз не си ги разчитам, но ще пробваме. Коренно различно начало. А, да. Между книгата и филма началото е... Няма нищо общо. В книгата започваме с Министерството на магията в света на мъгалите. В филма е Моста Милениум за Косвалния. What the fuck? Съм си написал. Не си го разчитам, няма значение. Но, да, много беше готино представянето на мъгалите и каква част от света на магиосниците заемат те. Тая книга ми беше най-депресираната. Не мога да кажа дали ми е харесала много или не ми е харесала. Филма беше интересен, с много разлики отново. Има един момент, който на мене ми е много любим и в книгата е такъв огромен момент, а във филма е и това е сделката, която правят Снейп, Белатрикс и сестра и Нарциса. Тук може би е момент да кажа, че наскоро загубихме актрисата, която играе Нарциса, но такъв е живота. И филмите така претърпяват огромна загуба, защото актьора, който играе в първите два филма Дъмбълдор, също не е между живите. Актьора, който играе Снейп, не е между живите. И 100% ще изпусна някой, но можем да се преклониме пред таланта на тая жена, защото според мен тя изгражда много хубаво образа на Нарциса и почти
както си я представям в, в книгите. Момента с как се водеше тая клетва. Някаква клетва правят и е много, много силен в книгата. Аз настръхнах докато я слушах. Във филма е малко по-изяден. Образа на Слъгхорн е различен. Хермайони в филма е ужас, в книгата е окей, съм си написал. Може би тук това е момента, в който Хари започна да ме дразни много повече от Хермайони. Фред и Джуч, ама аз не мога да си разчета това какво е. Така че го изпускаме, явно има някаква разлика. Написал съм си Драко във филма окей. Драко в книгата тотал щета. Изобщо вече не харесвам образа на Драко, как се променя. В началото ми беше един от най-любимите, вече не. Луна Сърчице. О, тая душица просто е толкова, толкова яка, толкова готино изграден образ на такава една смахната, отвеяна, абе страхотна е. Написал съм си, че явно в началото, когато ти в Хогвартс, Хари е с Тонкс в книгата, пък във филма е с Луна, което също е огромна разлика. Нещо важно, Слъгхорн във влака. Намерете го този момент и ми напишете какво се случва, защото аз не помня. Срещата с Дъмбълдор и Мис Уема е много по-различна. Кричър. Аз много харесвам Кричър. Кричър и Доби са ми едни от любимите същества. Да не кажем, може би най-любимите. Не. Да. Много харесвам Кричър и Доби. Рон и възлюбената му, не си спомням как и беше името, Лавендър май. Не е моето. Написал съм си, че Джини Уизли във филма е ме. Рон, Хари преди Бача. Не си разчитам. Не Луна, а Хермайони го вижда. Това е случката във влака, която е корено различна. Хермайони не е толкова непоносима. Ето, имаме градация на Хермайони. Два пъти съм си го написал. Ремус и Тонкс, въпроси. Хари и Джини, въпроси. Къщата на Уизли, пожар, въпроси. Нещо такова нямаше във филма. Спомена за Хоркруксите, Фелик Фелицис и смъртта на паяка Арагог в книгата. Хагрид много по-различен. Черната ръка, Бил и Флор са нещо, което липсва. И финала е много по-различен. Като цяло, според мен, книга 6 е важна. Книга 6 е малко по-нагоре в класацията от книга 5, въпреки че книга 5 е само единствено Амбридж. И просто, ако я няма Амбридж, какво правиме, Боже Господи? Да, не знам дали нещо изобщо разбирате от това ревю, но отдолу в коментарите ми напишете всичко, което си мислите. И идваме до книга номер 7. Книга номер 7 на мен не ми беше интересна, мога да кажа смело. Книга номер 7 имаше много скучни моменти по време на търсенето на самите хоркрукси. В същото време имаше много интересни моменти, които са ми се набили в главата. Като тези различните историки, които са историята за тримата братя, примерно, която в книгите е много по-яко направена, въпреки че в филма също е направена много хубава. Това е историята за даровете на смъртта. Историята, свързана с семейството на Дъмбълдор, е много по-интересна в книгата, отколкото във филма. Тук нямам записки, каквото се сета, това ще казвам. Началото е много по-различно. Тук е момента, в който аз харесах семейство Дърсли, което е много странно, защото през цялото време аз не ги харесвах, но в книга номер 7 аз харесах Дъдли и семейството му, как те си дадоха шанс с Хари и как се разделиха по много приятен начин, въпреки че в филма стига толкова. Мога да кажа, че ми хареса това, че тук не жалиме герои, защото много от главните герои заминават на некъде. Най-много страдах за Хедуик, за Доби и май за Белатрикс. Но определено това, че Роулинг решава да се отърве от герои като
Лупин, който е любим, като Тонкс, която е любима и която в книгата има дете с Ремус, но във филма това не се споменава. Има един кратък момент, в който казваме, ние имаме новина, но те, чакай, ние трябва да отървеме Хари, да го изкараме от тук, а сега ще се преоблезите, бла-бла-бла-бла. И до там. И повече не се споменава, а детето на Тонкс и на Ремус е с много хубав финал. В смисъл, на финала има сцена, която е много приятна и да. Във филма има един момент с една гара, който е да ти се дореве, толкова тъп. Тук с Виктор спорехме Хари дали е хоркрукс или не. Мене ми абсолютно се тая и да е и да не е. Историята е яка. Всичките тия разминавания между филма и книгата на мен ми дадоха да разбера, че в един огромен процент книгите винаги са по-добри от филмите. Може би историята на Хари Потър ще бъде окей да бъде сериал, въпреки че не мога да си го представя, но толкова много неща са изпуснали в филмите, че силно се надявам, ако направят сериал, да могат да ги вкарат. Да се отдели достатъчно време на Доби и домашните духчета, да се отдели достатъчно време на дори неприятните за мене хора, като част от семейство Уизли. Просто не са ми любими. Само Рон и Мери, мисля, че е майката, дори да бъркам. Боже, момента, в който се изправят майката Уизли срещу Белатрикс. Почнах да плюя. Толкова яко. Ако трябва да направиме класация с книгите като обобщение, мога да кажа, че на мен продължава четвъртата книга да ми е най-любимата книга. След това да е втората. Дали няма да е окей да си ги напиша? Взех, че си ги написах, за да ми е по-лесно и да не се обърквам и да ми е малко по-благичко при монтажа. Но, определено най-любимата ми книга си остава книга номер 4. След това е книга номер 2, която аз мега много харесвам. Книга номер 6, която не мислех, че харесвам чак толкова много, е на трето място. На четвърто място слагаме книга номер 3, която си давам сметка, че е по-хубава, отколкото си мислех на финала. Книга номер 7 е на пета позиция. Книга номер 5 като цяло на мене ми беше дразнеща, с изключение на Umbridge, а само заради това не мога да я кача по-нагоре. И естествено на последно място слагаме първата книга, но първата книга е най-важна според мен, защото ако я нямаше, нямаше да има цялата тази история. Определено не мога да кажа, че съм най-върлия фен на Хари Потър, но много се радвам, че прочетох книгите, много се радвам, че се потопих в този свят, защото филмите изобщо не са достатъчни. Ако вие сте правили паралел между книги и филми, напишете ми отдолу какво мислите, напишете ми вашата класация. О, сега виждам, че тук стърча. Вашата класация, ако можете да подредите книгите, кои са ви най-любими, кои са ви най-нелюбими. Не мога да кажа, че книга 1 е слаба, но на фона на останалите просто е най-обикновена, най-детска. Може би на този етап това ми е подредбата. Знаете си, че може да ми напишете всичко, което мислите. Любими персонажи, какво мислите за Umbridge? Какво мислите за Доби? Любимо домашно духче, защото в книгите има и други споменати. Онова дет пие бира, пияното. Това е домашното духче на Ру, според мен. Надявам се, че не сте си променили мнението за мен, след като разбрахте какво мисля аз, или по-скоро така общо обобщихме. Общо обобщихме е топ просто. Може да се абонирате за канала, ако не сте го направили. Може да ме последвате в Instagram, Goodreads и Facebook страницата. Може да ми пишете навсякъде. И естествено, може да ударите към банката тук, за да получавате известия, като се качи ново видео. И, както обичам да казвам, не на последно място, но за финал, може да дадете едно палче нагоре, ако това видео ви е харесало, или едно палче надолу, ако не ви е харесало. Няма никакво значение. Важното е да се чете. И
Това с Левиосата го забравих как беше. Левиоса! Чао и абракадабра! Да се видим в следващото видео!